Няколко думи. Левски загуби първият побой от новия и важен шампионат. Господин Батков, може ли няколко думи да ви помоля коментара ви за двобоя? Треньора да каже. Все пак вашето мнение? Да. Може ли Левски да победи според вас? Може би не сте доволен от това, че 4 дни преди матча с Бати Борисов Левски изглежда по този начин? Говорете с треньора. Казах да говорите с треньора и да оставите на мира. Ясно ли? Ао! Ами, Батко беше доста нервен, така и ни изгони доста ядосано. Да, като точно това беше. Сега ще видим дали или вътре си Факт е, че Левски значи сега един момент да може би Гонзо. Гонзо може някой? Гонзо не иска да говори поне за сега. Сега ще разправя този бот. Беше доста интересно. Ръкомахат ръце и двамата. Батко гледа доста лошо Вили. Не знам какво се казва с Вили.